Ние сме. Здравейте! Ние сме супер весели. Кажи нещо интересно на хората. Здрасти! Трябва по-често да излъчвате това предаване в кабината, защото е супер интересно. Не мога да кажа. И винаги може да измисли нещо да се каже, но не и случва. Ама какво да се прави? Обичаме ви всички. По-често ходете в Червил, защото е супер готино. Изобщо по парките трябва да се Много ясно, това е най-важното. да не се предрусва много. Стилват ли си? Взимайте супер много бомбони, това е... Апетит. Да, аз съм изяла един бомбон, така че ми е супер готино. Аз не съм, но... Ще изядеш ли?